Към предстоящите избори. Централната избирателна комисия изтегли номерата на партиите и коалициите за местния вод. Кой къде е в бюлетините? Вижте. Жребият вече е ясен. Под номер едно в бюлетината на местните избори ще са БСП. Левите го смятат като знак за силна и сигурна алтернатива. И смятаме, че ще прекъснем корените на този модел, който изсмуква ресурсите на държавата. На ГЕРБ се падна номер 7. Знаци в изтегления номер отказаха да търсят. За нас номера няма значение. Има значение нашите членове и симпатизанти във всички населени места, на които разчитаме за категорична победа на тези избори, която да сложи край на тази политическа нестабилност, в която живяхме последните 3 години. На опашката в бюлетината ще бъдат Продължаваме промяната, Демократична България. За тях се падна числото 66. Показва баланса между нас и Демократична България. Доволни сме от жребия, изключително късметлийски номер, лесно се помни. Има такъв народ, видяха тибетски мотиви в тяхното 21. Числото 21 е числото на просперитета, на бъдещето, на успеха, на благоденствието. На ДПС се падна 57. Крайно време е да спрем да се противопоставяме. Арената на битките да бъде арена за ново начало. Възраждане ще бъдат под номер 42. Те не вярват в символичното значение на номерата и смятат, че трябва да бъдат премахнати. Те бяха въведени заради това, че електората на ДПС не може да се ориентира иначе в интегралната бюлетина. За Евронюс България, Юлиан Стоянов.